Най-важно е компанията, да ви кажа, момчета. Най-важно е компанията. Всяко място е хубаво, ако хората около тебе са хубави. Това е. Пътуването с платна, което си има на английски, нали, думата сейлинг, няма нужда да пея песента на Род Стюарт, нали, всички знаят за коя става дума, е друго изживяване. Много, много по-приятно, несравнимо. Само съскането на водата и от време на време пющене на вятъра в платното. Това е приказка. И си част от природата по този начин. Момчетата от SP Kayak са прекрасна компания. Ние пристигнахме късно. Вие ще ми кажете името на сълцето, защото аз дори Кирамоти. Да, което е, доколкото забелязах, на 40 км от Кавала. Целта ни в крайна сметка беше плаването и този курс, който местният инструктор е наистина изключителен. Сега, знам поето, че е казал, романтиката е сега в машините, но едрите звезди над Фамагуста, ама аз предпочитам ходите.
Гърците са мореплаватели, както и норвежците, които имах възможност да забележа. Някои народи са такива, и португалците, това са едни такива хора, родени на море. Мисля, че гърците не знаят колко острова имат, но мисля, че са над 3300, говоря за по-големите. За по-малките вече са неизброими. Да, надявам се все пак, че ще ни вземат и няма да се наложи да плуваме обратно до основната суша. Смятам, че за всеки ще бъде огромно удоволствие да поплава с ветроход. Това е с яхта. И тези яхти са наистина... Аз съм виждал много. Нали? Сега няма да обиждам някои български яхт-клубове, но са много луксозни. Тук условията са прекрасни. Да, мастиката е подходящо средство против морска болест, да знаете. Сериозно го казвам, не правя реклама нито на местната мастика, нито на българската. Да знаете, че е хубаво да си носите. Може от тук, до тук морската болест още не ме е хванала. Надявам се да не стигнем до там, но за всеки случай ще зареда се много узи. What is the whiskey? Свободата е най-хубавото нещо. Може би много от българите все още не са го осъзнали, но това е най-голямата придобивка след 90-та година и нашето влизане в Европейския съюз направи възможно това безпрепятствено пътуване. И това дава една прекрасна възможност за всеки българин да използва това хубаво, наречено от нас Бяло море. Тези разходки с яхта са просто нещо неповторимо и остава незабравим спомен. По гръцките острови, Егейско и Йонийско море с една дума е сбъдната приказка.